Да се установи дали има случаи на регистрирани повече от 20 човека на един адрес в населените места в Русенска област. За това настоява депутата от Атака Любомир Владимиров. Питането ще бъде отправено към министъра на вътрешните работи във връзка с масовото преселение на български граждани в някои области на страната месеци преди местните избори. Според народния представител, само така ще може да се разбере къде се готви купуване на гласове и изборни манипулации. Трябва да получа отговор като народен представител от политическа партия Атака и за това. РДНСК, кога за последно е проверявала места, където се знае, че живеят незаконно големи групи от български граждани и какви са резултатите от тези проверки. Аз мисля, че опита вече, който имаме с села като Гърмен, села като и други места в България, където се вижда, че определена част от българското общество не хае за законността, не хае за законите, не желая да спазва законите, а единствено иска да получава от българската държава, трябва да спре и това трябва да стане чрез една здрава ръка в държавната политика.